баба, да ти сложи ли сърмичка? Капва и тече, да ни е сита водината. Всичко, що е на трапезата, трябва да се изяде. Илянче, къде е твоята паничка? Тя да е паничката там. А от сърмичките трябва да се натушава. Айде ба, лапвайте, от всичко да опитате. От всичко се взмете. И от сърмичките, и от бобица. Хайде ли са? Опитайте. От тиквини ще взмете. Вземай, бабо. Грозен ще се вземаш. Тиквини ще се вземай. Стигате ли всички? Стигаме. Поведай ти на Тошко, пари ги посети. Отвори ни тежки порти, ой коладе, еди да добри гости, ой коладе, отвори ни тежки порти. Айде, донесете даровете на коледарите. Крабая, да му забравите, китките, кърпите. Добри гости, коледари, ой коладе, ой коладе, отвори ни тежки порти, ой коладе, че ти да добри гости, ой коладе, добри гости, коледари, ой коладе, че ти носи благи вести, ой коладе, Добре дошли, добри гости, коледари. Тази къща пази чака, за да чуе вити песни пети от години. Род да крепят, дом да славят. Ами, намираме се в едно мъничко селце, наистина за сега 506 жители са, което се намира почти на завоя на Янтра, там където тя се влива в река Дунав. И когато са го създавали селото, хората са гледали да бъде така по-забутано, далеч от пътищата, за да могат да са далече от очите на османците. И наистина, когато идвахте, сигурно сте видели как се отбихте отстрани и сега дори младите говорят, че много сме откъснати, но това е било с цел да се запази. То е възникнало в средата някъде на 18 век и се е местило много пъти и са избрали точно тук мястото. Името, има интересни легенди за името. Някои, но не са, две са всъщност. Говори се, че е на името на някой си дядо Белчо, който е основал първото селище. А има още едно предположение. Тук расте една трева белизма, за която казват, че на нейно име е кръстено. Но кое от двете? Това са двата варианта. Белцов е мъничко селце, но традициите се пазят. И това го разбрахме, когато почнахме да ровим израклите на бабите, се оказа, че толкова много неща са запазили и много обичаи се знаят. Тук, въпреки че в последните години тези поотпаднаха поради общата причина намаляване на населението, училище и детска градина вече няма. Единствено читалището е будно, така да се каже, свети, обединява хората и именно там се пазят традициите. За този дом, за тази къща да изпеем една песен. Да изпеем. Затруди се Божja майка, ой коладе, мой коладе, от наш ден до Коледа, ой коладе, мой коладе, че се роди Христа Бога, ой коладе, мой коладе, Бог се роди с нощи вечер, ой коладе, мой коладе, с нощи вечер по вечера, ой коладе, мой коладе, от много си много здраве, ой коладе, мой коладе, от тази си веселбица,
ой коладе, мой коладе. Коледувал ли сте на времето Коледувал и съм. как е било? От 56-та година почна да коледувам. Съм ходил по-рано. След и прекъсаха няколко години. Събираме се младежи. Събираме по-рано в зимници. Събираме по 30-40 младежи събираме в един зимник. Там си пеем песните и след това се разпределяме вече на групи. По 3, по 4 групи и тръгваме. Колко човека в група? По 10 човека в група. А от кога започвате да учите песните? Почваме някъде около 2 седмици. Почваме да ги учим. Кой ви учи на песните? Възрастни хора. В Белцов коледари са само ергени. При нас няма някъде другаде за малки момченца, при нас са само коледарите, мъже за женени, момци, ергени, както ги им казват, и те тръгват от полунощ. И до сутринта непременно трябва да са обиколили селото. Казват, че коледарите слънцето не трябва да ги види, коледарите не трябва да се срещнат с другата група, че е на лошо. И коледарите в Белцов всъщност са най-уважаваните от край време. И те са натоварени, както и всичко друго на тази вечер, с много магическа сила. Вярва се, че на коледарите се гледа като на първите вестители на радостната вест. Затова те пеят Бог се роди Коледо, Бог се роди с нощи вечер по вечери. Те са първите, които носят благата вест на всички, че се е родил младия Бог. Много интересен момент е и самите тояшки на коледарите. Не случайно те са дебели, високи, яки тояги, защото те с тояшките в ръцете и с добротата в сърцето си, песните, които пеят, те прогонват злите сили. А се вярва, че по бъдни вечер около Коледа това са мръсните дни и трябва да прогонят таласъмите, караконжулите според бабите. Те воюват срещу тях. Разкажи ни спомен от твоето детство. Как сте посрещали коледарите? Радвали ли Не се радвам се, те както влиза тук. Коледарки идат, бием си ръцете. Мама нагласува кравайчета. Пак имаше кравай, Господи имаше, винцето, патлатите. И давайте, не да спеят, не даде песни. Те си излизат и не дадем кравайчета, дадем Господу, го раздадем на тях. Хубаво попяхте. Добре сте ни дошли. Хайде, стопанки, да видим, ника ще се отстрани. Штирко, я нагласи китките да накичим коледарите. Нормале. Хайде на всичките да сложиш и внимавайте с момата. А вие къде бяхте до сега? Цялото село обиколихме. В горната махала, в долната махала. Навсякъде ни посрещаха с пълни трапези. За тази мома да изпеем една песен, коледари. Да изпеем. Похвали се, малка мома коладеле, на чешмата пред новите коладеле. Аз си имам тънко даре коладеле, тънко даре копринено коладеле. И да дойдат нейни дружки коладеле, и да дойдат да я питат коладеле. Оде имаш това даре коладеле, това даре копринено коладеле. Даде ми го Божа майка коладеле, дето люля Христа Бога коладеле. Де се върна от черкова коладеле, от черкова, от манастир коладеле. В Белцов даряват с китки най-вече по инициатива на момата, която знае, разузнала вече, че в групата ще бъде и нейният избранник, и така, за да не се изложи, че само на него дарява китка, защото не може така пред всички да покаже, и даряват и китките на добрите коледари, на добрите вестители. Но не е задължително. По принцип там, където мома разбере, че в тях ще дойде коледар, който е нейното либе, тя кичи тия китки.
Разкажи ни сега за празничната носия на жената от Белцов. Как се е обличала тя по празници? Облича се с риза. В ризата е лек, плесето. Върху плесето, как ще се там мъжете? Върху плесето отпред се закапчат и си опасват прастилките. Обоят са бели, така сплетени чорапи. И по-рано и с царули сме отидели на седят. А как се нарича престилката? Судеменка. А защо трябва да има червена панделка? На кожуите. Да. Червени панделки върджоми, за здрави руки да не имаш руки да върчасат. Защо така премятате само за вратката? Че тъй станало и тъй си мятам, няма баруш, когато да правят друго, то и друго. Това е за възрастните жени? Да, възрастните, по-младите деца с барушите, където са вързаните. Как се нарича това премятане? Кършене. Белцовчини шиете с пазви и си ги потребява, правя си ризи. То не са будира, то са ши на ръка. На ръка са ши конце, помощник конце. А как се нарича престилката? Дъщена. Защо? Защото много гъсто таканове. Бито, вижте. Прежда до прежда. Той конец до конец и тъй знамо от мама, че се казва дъщена престилка. И аз съм вързала, като бяла момиче, аз съм вързала такава престилка. Ма дъщерята ги си поеся. Тази престилка се носи само от възрастните жени, така? Да, само възрастните. Ти такава ли си? Плела ли си на времето? Работила ли си такава? Такава съм, анче. Моята сестра, като се ожени, аз ще с такава пешкирти, че другата неделя сватбата и платно съм такава, водила съм да бела и рокли съм такава, такава съм. Такова с платно съм водила да бела на една чушма. Цял дел. Постра го, прибира го, че да стане бяло. А за това, момче, малко, няма да изпеете една песен. Имаш, брайноле, малко момче, брайноле, шесто пръсто, брайноле, злато косо, брайноле, сребро носо. Дай го, брайноле, цар да стане, брайноле, ваша земя. Имам, брайноле, той е малко, брайноле, некадърно. Той не може, брайноле, кон да язди, брайноле, войска да реди. Никой не ще, брайноле, кон да язди, брайноле, войска да реди. Никой не сме, брайноле, на стол да седи, брайноле, писмо да пише. В село Белцов, както при всички коледарски песни, пеят за здраве, пожелават берекет, но в същото време нещо по-различно, което е за коледарските песни в Белцов е, че те са свързани, част от тях са свързани именно с историческата съдба на българите, с робството, с това, че ние сме близо до Дунава, която е била граница на Османската империя, оттатък Влашко е свободната земя, докато ние тук сме робската земя и в песните те споменават именно и робството, и робите, споменават и тая свободна земя от татък Дунава, Влашко, което за нас е много като символ на свободата и така очаквана от населението на Белцов. Тоест не само песни за здраве, за берекет, пожелани, но са вплетени историческите моменти от съдбата на българина. Рано ми ранил свети Георги Коладеле, рано ми ранил на Георгия ден Коладеле, рано ми ранил с охраненко Коладеле, че си обиди татър долу, татър надолу, да си обиди зелен синур Коладел, зелен синур селе вади ниви, лозя Коладеле. Обиди татър завръща се Коладеле,
Насреща и да 3 синжира коладел, 3 синжира черноробе коладел. Първи синжир се овчари коладел, втори синжир се жетвари коладел, трети синжир се лозари коладел. Помоли се първи синжир коладел, леле варе свети Георги коладел, отървини тежко черноробе коладел. Ще ти дари скъпо даре коладел, скъпо даре вакове коладел. Че се помоли втори синжир коладел, леле варе свети Георги коладел, отървини черноробе коладел. Ще ти дари скъпо даре коладел, скъпо даре пребит кръвай коладеле. Помоли се трети синжир коладеле, леле варе свети Георги коладеле, отървини черноробе коладеле. Ще ти дари скъпо даре коладел, скъпо даре ведро вино коладеле. Че замахна свети Георги коладеле, че замахна с злат буздуган коладеле и отърва от черноробе коладеле. Дружина, добре попяхме да кажем блага дума за този дом. Благодарим ви. Хей, слава вам, дружина, къде панна Падовина, къде остана Стоина? Тъмни кални нощи ни ходихме и ние добро не намерихме. Най-поди додохме в чорбажи Колю, но ние не го сварихме на лежание и стояние, най го сварихме на богата царска трапеза, че като не видя, че се орадва, че се обрадва, че стана стара стопанка. Упред на бели ръкави, замеси пеш хлябови вити краваи, на кравая кръст до края, за Бога наречен, на колердари обречен. Да бъде, дружина. Да бъде. Па се провикна стар баща. Я бре, сине, я доведи брезата коза за рогата. Той не доведи брезата коза за рогата, най-доведе чернооката мома за ръката. На майка му Рубиня, за него домакиня. Дом да домуват, дом да събират, както Адам и Ева. Да бъде, дружина. Да бъде. Да наспори Бог в този дом богато имание. Пълни кошари с агънца и теленца, пълен хамбар с царевица и жито, пълна кесия с пари, пълна къща с деца. Да бъде, дружина. Да бъде. Ако случайно в къщата, която са отишли коледарите и сред коледарите е либето на момата, тя трябва да му дари китка, тя трябва да бъде да направи най-хубавия кравай. И интересното е, също това са ми го разказвали, как когато общо се съберат след коледуването, всеки ерген е опитвал да познае кравая от коя мома е и за него е било гордост, че това е кравая на неговата мома, на неговото либе. Важен момент в коледуването, може би най-важния, това е благословията на станеника. Винаги станеника, така казваме на водача на коледарската група в Делцов, изрича благословията. Вярва се, че в полунощ небето се отваря. Бог тогава най-добре чува молитвите, молбите и трябва да се повтори много пъти, за да се чуе. И ако тя е казана от вестителите, най-добре ще го чуят. И по принцип благословията на станеника е доста дълга и много интересна по съдържание. Винаги в нея се говори за трудния път, който са изминали коледарите. Винаги се говори за това как другаде уж не са ги посрещнали, но този стопанин ги е посрещнал най-добре, тъй като коледарите са очаквали навсякъде да бъдат дарени богато и пребогато, а когато не похвалиш един стопанин, няма да ти направи този щедър дар. Винаги си възхвалява стопанката, която е така сръчна, която
умесила, опекла тези обредни хлябове. Ами, който има. Почти пари дават, яйца дават, брашно дават, който обича, месо дават. Кой го обича? Има си носачество, има си касиер с кашка, пари, който обича да го дава. После събраните дарове, какво Събрани се прави? дари вместо дава се към читалищата и се купуват нещо за селото. Кравайчетата са всъщност, не знам за другите места, в Белцов и тук в околните села се поднасят и кравайчета. Те са завити от край до край, за да могат да покажат края на годината. Изминала една година плодородна, направени са от най-бялото тесто, пресято през 3 сета. Просто кравайчетата с дупката в средата, както и кравая, подсказват едно повторение в годините. Благодарим ви, момчета, за хубавите песни. Дано за живот и здраве, до година пак да дойдете и да ни попеете такива песни. И да се ожените, момчета, да ви даде Господ да имате момчета и как да научите за такива хубави коледарски песни. Съжени, как те с хубавата мама няма да я отървеме. Хубаво вино се направил чурбажи. Ами тая година беше плодородна, дъждовна и затова е виното по-хубаво от тази. Година още повече да направи. Ще направи. Стига да е живот и здраве. Здравейте се, хубави. Всичкото е на дирекет. Да не е на сватба виното само. Хубаво идея ли си направил? Хубаво ви си, хубаво. Година да направиш. По-много, защото ти сватба може да има. Чул те Господ. А пък той е момък, когато порасне и той да коледува като нас. Чул те Господ. Интересното е, че коледарите тръгват от станеника, от неговия дом и по принцип в по-ранни времена отново са се връщали в станеника, който ще ги черпи, който ще ги похвали, а по-късно това, което някои от коледуващите разказаха, отиват в някоя кръчма или пък ако съберат много краваи, които са събрали при коледуването, ги поставят там на една маса и момците да познаят на кого е кравай и да се похвалят. После се почерпват или пък това, което са събрали повече, ако решават, могат да го дадат на най-бедния, да си нахрани децата. Имало е доста благотворителност в това коледуване. Хайде, дружина, да варим, че и в други къщи трябва да ходим. Ние от къщи, Бог в къщи. Сами изпратини, ой коладе, отвори ми тежки порти, ой коладе, че ще ходим в други къщи, ой коладе, Да сте живи и здрави! Айде!